Добре дошли в Бушкрафт Мастъри, където можете да научите изкуството на оцеляването и бушкрафта от експерт в тази област. През последното десетилетие плавах 2700 морски мили за 21 дена с ветроходна яхта през Атлантическия океан. Прекосих джунгли на 3 континента, катерих се по действащи вулкани и се гмурках във води, заобиколени от опасни акули и скатове. Завърших успешно 10-дневна самостоятелна експедиция в тропическите гори на Амазонка, заобиколен от ягуари и карах каяк в река, пълна с гладни 7-метрови каймани. Също бях на 150 км конна езда през територия пълна с слоеве в Африка. Сега съм щастлив да споделя опита си с вас, за да ви помогна да развиете уменията, от които се нуждаете, за да оцелявате и да процъфтявате в дивата природа. Да започваме!